Да, по битви някакво село, къде било тотално откъснато от пътищата на България. Не може да караш по тях. И да, репортерът се качва в някаква лада ниво и почва по Балкана да карат да стигнат до селото. И само минават през катерки. И то репортерът вика на шофьора: ама ние минахме през река ли? Той вика: да, аз виква и редовно се случва. Чекай, бе. Чай, се отлепваш. А? Отлепваш се. Да стъпа ли? Стъпи, ама гледай да се на такова, да може да се пущиш, ако са кълбачни. Ой, се, аз съм с тебе. Ай! Къде къде? На къде ще го караш? Назаде малко, да мога да го пуща надолу. Кой се за ти? Да се отлепне, да се надолу. Това цели? Нема да се обърне, бе, има много още. Повече ситуацията е малко конфузна. Той малко. Падна, стой! Горе няма да излезе. Нема, дай да го вържем. Има най-добра слезна. Угаси. Ти аз слезна. Да угаса ли? Дай да го вържеме, не сладайте, дай да Добре, угаси. Дай угаси. Кръг, не ходи! Не ходи кръко, я пущам те. Оп! Георги, мани също привие! Не бой се, бе. Здрасти, че се бал мамата! Брат ми, сега момент. Дали? О! Къде тръгнава? Ще миеш по джипа, не знам къде те търся после.